Здравейте, приятели на астрологията! Дойде месец февруари. Сега ще направим така един обзор на небето над февруари. Сега това е един месец, в който няколко планети приключват своето ретроградие, при което те дават така отпушване на стари енергии, отпушване на нещо, което е било блокирано, докато те са били ретроградни, дават едно ново начало, дават един нов старт, превръщат месеца в така един динамичен месец, в който всичко някак си ще се смени, ще се промени, ще станем по-активни, ще станем някак си по-предприемчиви, по-наситени с желание за промени, за което ще ни потикват и самите, нали, енергии, идващи от планетите. Изобщо това е един наистина месец, в който за последно някои от планетите престават да бъдат ретроградни и минават в директно движение. Сега, на 9 февруари, например, Юпитер става директен. Той носи едно оживяване, носи една така ентусиазирана, хубава енергия. Всичко, което е било така малко затлачено, почва да се придвижва, нали, напред. Юпитер е свързан с това, че когато той е директен, когато е в хубаво движение, с хубава скорост, той носи много контакти, той носи много, изпълва така дните ни с възможности, носи много информация, носи много ентусиазъм. След това така от 20 януари до към 10 февруари Оран беше стационарен. Сега той в началото на февруари е обърнал, но той е стационарен още до 10 февруари, което значи, че при стационарен Уран много неща се спират и се забавят, различните дейности в нашето ежедневие, особено тези свързани с IT технологиите, но когато той престане да бъде вече стационарен, започне да набере скорост от 10 февруари нататък, много нови неща и инициативи ще получат така обновителна енергия, особено тези свързани с IT технологиите, свързани с мрежовата комуникация, свързани с социализацията, с социалните инициативи, така че и Оран този месец от 10 придобива вече хубава скорост. На 23-24 февруари пък Марс, който беше ретрограден от 6 декември, той обръща в директно, нали, движение в знака Лъв, пак ще отпуши много неща, за които се сме ги отлагали, няма ли сме достатъчно енергия, няма ли сме достатъчно активност и инициатива или достатъчен ентусиазъм, така че той също ще даде така своя дан в активацията на процесите в този месец. Тоест и Юпитер, и Оран, и Марс стават директни през февруари, при което носят едно много сериозно оживление, което ще се усети не само, нали, в бизнеса, но и в нас самите, като енергия, като енергетика, като желание да сме по-активни, да сме по-целенасочени. И сега да видим вече на нашето колело, астрологичното колело, какво се случва на 1 февруари. Сега на 1 февруари Венера, която е транзитира през последните градуси на Риби, прави един съвпад с Нептун. Ето е Венера в 27 градус, Нептун в 27 градус. Тя го застига. Това е един период, който е свързан с идеалната любов. Той носи много хубави емоции, той носи много романтика, той носи много мечта, много мечтателност. Това така ще го почувстват хората, родени в последните градуси, нали, последните 2-3 дни на Риби. Но това е също и един аспект, който дава изпитания в любовта, тъй като той е свързан с това да се заблуждаваме, с много илюзии в любовта, с много илюзии в нашите чувства, така че е възможно така и двете тенденции така да вървят. След това от 1 до 3, сега ето го Меркурий, който транзитира нали, в Водолей в момента, и Юпитер, който транзитира в Близнаци, който
все още тогава ще бъде ретрограден. Има правят един много хубав тригон в 11-я, 12-я градус, само че фактически той ще започне още от на първи и понеже Юпитер има така голям диск, чакай да видим кога горе-долу ще бъде точния. Така. Значи точният аспект ще бъде на четвърти и на трети. На трети и на четвърти ще имаме точен аспект. Ето го Меркурий 10 и 21, 11 и 16. На другия ден, 4 февруари, точен аспект. Това е така доста хубав аспект, особено за въздушните знаци, нали, Водолей, Близнаци и Везни. Много добри възможности за така изобщо позитивно настроения и мисли и нагласи. Много е добри за правене на преговори, при договаряне изключително добре. Изключително добре ще можем да се представим своите идеи, да ни дойдат благоприятни решения и най-вече благоприятни обстоятелства в наша полза. Ние нещо да завършим, да договорим, да инициираме. Изобщо, нали, Меркурий в този знак, който е в Водолея, е свързан с обективно мислене, с едно целенасочено мислене. Юпитер пък в Близнаци дава възможности, разширява. Изключително добър аспект за вторите и в началото от родените на третите декади на въздушните знаци. И в по-малка степен ще бъде добър също и за овните и за съответно, нали, за стрелците. Сега, тук забравих да кажа, че пак Меркурий, само че на 1 февруари, ето го, на 1 февруари, ето го, Меркурий ще бъде в един... все още ще се води, значи той няма да бъде в съвпад с Плутон, но все още ще се води така в съвпад с Плутон на 1 февруари, което специално, нали, за водолеите може да даде така едно задълбочено мислене, особено ако се занимават с проучвания, ако водят някакви бизнес проекти, които са свързани с анализ. Това е един добър период, значи до към 5, до към 6. Това е един период, когато нещо се проучва, да имате една обективна, добра мисъл, дълбока мисъл, свързано, нали, с аналитично мислене, с добро мислене. Значи това са родените в първите 6 дни на февруари. Много добре ще го усетят този, нали, аспект. Вървиме по-нататък. Сега на 4, вече стигаме до 4, когато Венера ще смени знака. Ето е тази ингресия. На 4 февруари тя е вече в нулевия градус. Тук даже, т.е. тя преминава в Овен. Имаме една огнена така Венера. Ето е Венера в Овен, красавицата Венера. Това е изпълнено с огън, с страст, с повишена така емоция, изключително добре ще повлияе, нали, огнените знаци, тая Венера влизайки в Овен, нали, Овен, Лъв и Стрелец. Значи много емоции, много страст, много изпанзивност. Венера в Овен влюбва се от раса, импулсивна, взима импулсивни, нали, решения, много страстни авантюри, особено родените в първите декади, даже в първите дни на Овен, много силно почувстват, когато Венера влезе в Овен. Те стават ентусиазирани, в избора си стават бързи, стават страстни, започват такива страстни връзки, импулсивни връзки. Сега този аспект обаче към другите 3 кардинални знака, нали, към съответно Везни, към Рак и към Козирог, ще прави така негативни аспекти, така че овните най-много ще се облагодетелстват от този аспект и в по-малка степен, нали, Близнаци и съответно и Везни, но нали, Овен, т.е. Рака, Козирога, особено, и Везните трябва да внимават в това да не се прехарчват, тъй като Венера е сигнификатор и на пари, т.е. трябва да бъдат по-внимателни, когато нещо купуват, може да похарчат повече, особено ако са по-хазартни личности, ако се занимават така с инвестиции, да внимават да не направят някакви непредвидени разходи, да не направят някакви необмислени инвестиции,
инвестиции, рискови инвестиции, тъй като Венера, бидейки в Овен, тя към на Везните, тя ще бъде в опозиция, към Раците и към на Козирозите, тя ще бъде в квадратура. Но като цяло Венера в Овен задава по принцип на огнените знаци един ентусиазъм, една енергия, една страст, едно впускане във връзки, впускане в планове, впускане в някакви проекти. Просто тя е страст, тя е бърза, с бърз избор, с така, бързо развитие на чувствата. Първо се действа, после се мисли, първо се стреля, после се мисли. Това е Венера така в Овен. Така, продължаваме по колелото. Сега, на 4 също, когато точно Венера преминава в Овен. То тече този така аспект, който той ще тече чак до 12 и до 13. Това е аспектът между Сатурн и между Марс. Айде и него да го изкоментираме. Марс е в Рак, където той е ретрограден, където е по-слаб, където е нали, по-плах. И Сатурн, който е в Риби, но все пак между Марс и Сатурн това са две планети, които са свързани с контрола. Така че този аспект, бидейки тригон, така много добре ще облагодетелствуват, да се каже, третите декади на Рибите и на съответно на Раците. С какво? С това да вземат едни дългосрочни решения или ако нещо планират, нещо, което искат да е стабилно, е добре сега да се започне, тъй като този аспект дава така дългосрочна стабилност на проекта. Нали. Той дава нали, фокус, структуриране, целенасочване. Значи, ако тогава нещо стартирате, точно този аспект ви дава така структурен подход, дисциплинираност, да видите етапите, да си ги набележите и да ги така планирате. Сега, тук съм забравила да кажа, че от 3, ето го от 3, чак до 7, Венера ще бъде така в един секстил с Плутон. Значи тя малко преди да влезе и като влезе ще продължи да бъде в този секстил с Плутон, което е един аспект, който носи много страстия, много пристрастия. Значи тогава даже ви съветвам да не се впускате в някакви авантюристични и такива страстни любовни авантюри, тъй като Плутон винаги е свързан след това с болка и с драма. И също, понеже и Венера и Плутон са финансови сигнификатори, така че от 3 до към 7 малко така, бъдете малко по-внимателни, когато нали, харчите пари, когато инвестирате пари, когато боравите изобщо с пари. Сега, на 8 и на 10, от 8 до 10 февруари, какво се случва? Няма да видим. Така, от 8. Сега, Слънцето прави така с Меркурий. Ето вижте, те са много близо. Значи 8, 9 и 10 имаме съвпад на Слънцето с Меркурий. Това е един изгорял Меркурий в знака на Овена. Когато Меркурий е изгорял, той не ни дава обективно мислене. Тогава, нали, просто изгаря някакси нашата способност да възприемаме действителността такава, каквато е тя в действителност. И за това специално нали, фиксираните знаци, особено нали, това са водолеите, отсреща лъвовете, това са скорпионите и телците, трябва много да внимават какво казват, как казват, тъй като може да някакси да се възприеме изкривено или те също да не доразберат това, което събеседника им казва с повишено нали, внимание. Но пък за сметка на това въздушните, все пак нали, и на въздушните знаци би дало това нещо една възможност, когато се правят преговори, да имат добри идеи, добри визии и интересни хрумвания. Така, продължаваме по-нататък. Сега на 12 ние имаме едно пълнолуние. Ето го на 12 февруари, пълнолуние, т.е. Слънцето и Луната застават така в кой градус? В 24-я градус. Нали, Слънцето е в 24-я градус на Водолей, а Луната е в Лъв. Тя е в 24-я градус. Тя тук вече не съм го назначила като часове, но ако го така нагласа по часове, тя трябва да дойде в... я да видим колко точно ще бъде. 22, Слънцето е на 23,50, трябва да отиде на 24 градус.
Ето я, горе-долу, тук са в точна опозиция. Ще имаме едно пълнолуние и това пълнолуние с Уран, вижте, той е в квадрати с Уран. Ето го, нали, Уран, който е в 24 градус на Телец, прави така един тал квадрат към оста на пълнолунието. Доста напрегнато, заради Уран изключително напрегнато. Значи, може да се почувстваме безсънни, може да ни се да ни се развали настроението през целия ден, да сме много напрегнати, да се развалят електроуреди. Те полудяват, когато Луната и Уран правят някакви квадрати и Слънцето също. Много напрегнато, много конфликтно пълнолуние. Изобщо трябва да се пазим от конфликти, трябва да знаем, че това е енергия, която ще мине. Много импулсивни реакции. Пазете се от агресивни хора, от агресивни водачи на пътя, от прибързани решения, от импулсивни реакции, от импулсивни решения. Малко тежко и конфликтно пълнолуние, което да, ще се отмине тая енергия за ден-два, но имайте, нали, преди това нещо. След това имаме една ингресия на Меркурий, който вече ще премине. Ето го, Меркурий, който е в 0 Риба. Да, на 14 той преминава в Риби. Ето го Меркурий в Риби с летящи сандали, летящия слем, преминава в Риби. И тук вече мисленето ни от едно обективно, от едно логично мислене, как когато Меркурий транзитираше нали, Водолея, тук вече става едно интуитивно мислене. Тук няма логика, тук няма последователност, тук няма анализ. Тук всичко се усеща с интуицията. И понеже той преминава в един знак, който е свързан на Рибата, е свързан с Нептун, е свързан с мъгла, с океан, то ние ще станем малко по-неконцентрирани, доста по-разсеяни, доста по-мечтателни, доста така. Това е един знак, който ни отвежда извън действителността в сферата на мечтите, в сферата на фантазията, на фантастиката, така че да се внимава общо взето за всички е възможно да бъдем излъжени или пък специално, нали, рибите с тоя, нали, Меркурий може да станат малко по-бърбориви с цел да прикрият някакви вътрешни свои нерешения, някаква вътрешна своя нерешителност. Но това е един период, в който се засилва поне интуицията, т.е. особено рибите, особено водните знаци, през този период, когато Меркурий минава в Риби, трябва да се движат изключително по интуиция, да забравят за логиката. Тук няма, нали, логика. След това Меркурий в Риби. Той обаче е доста творчески в Риби. Знаете, когато си в полето на въображението, на теб ти се активира интуицията и съответно креативността, така че е много добър за творческите хора. Тези, които пишат, които рисуват, които създават нещо творческо. Той Меркурий ще им дава визии, ще им дава така идеи, изключително, нали, добре. Сега, тук имаше и един аспект, който Меркурий ще направи, ето го, бидейки то в Рибите, съответно с Юпитер в Близнаци. Той ще прави една квадратура. Тя ще е някъде от 17 до 20 февруари. Да се внимава. Квадрата между така, ето го, значи той трябва да отиде на 11 градус. Т.е. от тук започва от 17. Кога ще е точния квадрат? Така, той е на 11, той е на 13, значи точният квадрат ще е сигурно към 20. Ето го, горе-долу точния квадрат е на 19 и 20. Това е един квадрат между, нали, Меркурий и Юпитер, между Риба и съответно, нали, Близнаци. Това ще се така усети в така вторите декади на тия знаци. Ами тук може да имаме доста грешни, доста така фалшиви така обещания. Да се внимава, когато нещо ни се обещава, да се проверява всяка една информация, особено не е добър това за договори, не е добър за преговори. Трябва да бъдем много, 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 много така внимателни. И след това Меркурий от 21 до 25 февруари, той ще прави така вече, я да го видим, ще съвпадне с Сатурн. Ето го, Сатурн е на 20 и 16, Меркурий е на 20 и 19, значи на 25 февруари точно ще направи така един съвпад с Сатурн.
Сега, когато западне с Сатурн, нали, Меркурий отговаря за мисленето, човек става малко по-черноглед, мрачни мисли, песимизъм така ни поема, залива. Трябва да се внимават, особено нали, близнаци, дева, съответно нали, и че са близнаци, подвижните знаци близнаци, дева, стрелец и риби трябва да внимават. Т.е. не да внимават, а да знаят, че тия дни от 21-25 февруари те ще са доста така мрачни, доста потопени в някакъв песимизъм, унили, песимистични. Трябва да се захванат с някаква рутина, за да избегнат това нещо. И след това вече имаме към края на месеца нещо много хубаво, тъй като Венера и Юпитер ще бъдат в секстил. Значи ето го, Юпитер е на 12 градус, Венера е на 10-тия, т.е. тя вече като се почне нали, от 25-ти чак до края на месеца, точният аспект, кога ще бъде точният аспект на Венера с Юпитер. Тя е я да видим така, на 12-тия. Защо? Тя, защото се кани да бъде да, тя, значи, може да се каже, че до края на месеца дори ще бъде, тъй като тя от 2 март тя става ретроградна и заради това тук скоростта е много малка и тя се седи на 10 градус, но все пак един секстил между Венера в Овен и между Меркурий в Близнаци е много добро нещо. То дава така едни възможности, едни хубави дни, едно хубаво настроение, хубави нагласи. Защото свързано е с възможности за бизнес, възможности за срещи, тъй като последните дни от 25 до 30 са много, много добри дни за връзка, за хубаво настроение, за бизнес, дори и за пари. Това огледахме така накратичко месеца и бих искала да ви пожелая едно добро активиране през месец февруари. Благодаря и